Здравейте, приятели! Знам, че не съм качвал видеа скоро. Истината е, че живота ми се преобърна на 180 градуса. Роди ми се бебе. Някои неща, разбира се, не се промениха. Пак стоя до късно буден, само че вече вместо да игра Battle Royale, с жена ми играем Battle кой последно е спал. Както и да е. Днес няма да гледаме геймплей, но няма да гледаме и бебета. Ще си говорим за оцеляване и как един геймър оползотворява малкото си свободно време в удоволствие, когато вече не можеш да си позволиш да правиш 8-часови сесии пред компа. Разбира се, оставаме в същата сфера. Хоби, забавления, адреналин. Но този път в реалния свят. Мислех си за домашен любимец. Котка вече съм имал, затова си казах. Кое куче? Наистина ми си искаше нещо по-бързо, голямо, мощно, тип офроуд. Нещо, което да те изведе навън на свеж въздух. Но направих си сметката, породисто куче с такъв размер не е ефтино, а поддръжката, храна, ветеринари, разходки 6 сутринта, дори да вали. И тогава намерих него. Струва около 600-700 евро, поне толкова мисля, че върви в момента, колкото едно куче. Но не яде, не лае, не хапе други хора и теб също. Извеждам го само когато аз искам. Дами и господа, искам да ви запозная с новият ми най-добър приятел. Казва се Бронко. Както повечето любими мои неща, идва с дистанционно. Сега ще ви го покажа. Бронко пристигна с DHL от Шенжен. Намира се ей тука. Малко е, така как да го кажа, големичък. Ще го замъкнем в другата стая и след малко ще ви го покажа по-подробно. Така, както виждате, има доста хубаво окачване. Лицензиран Ford Bronco. Другото, което е готино, понеже аз имам малкия му вариант 1:12, този е 1:8, е с магнит за хващането и много трудно е. Или може би е заклещено яко. Да. Тук има бутон, че да го отвориме. Добре, че не го изкъртих. Уау, ето го. Дига до 25 км в час, не изглежда супер бързо, но на мен ми се струва супер яко. Плюс това аз не искам да е бързо, аз много исках да е някакъв готин катерач, който да мога да си го качвам по някакви труднодостъпни места и да си релаксирам с него. Имам между другото и по-малкия вариант, сега ще го покажа. Можем да заключим, че като малкото му, те са абсолютно идентични. По-малкият дига до 50, до 15 км в час, него вече го разцъках. Всъщност него съм го разцъкал само 2 пъти и реших, че искам големия и то съм го пуснал в OLX да го продам. Добре. Доста яка машинката. Нямам търпение да я карам. Сега ще продължим да разглеждам от тук. Това е дистанционното. Доколкото знам, джаджата мога да се свързваш с Bluetooth към централното там ESC или както се води. Не съм много навътре в това хоби. Има отключване и включване на диференциалите. Отключване и заключване, т.е. има висока и ниска предавка, т.е. бърза и бавна скорост. Това е по-скоро катерач, не си представите, че е от тия... къде отиде това?
Не си представите, че от бързите бъгита. Другия катинар, това какъв катинар? Другото копче, това е за... Също аз нямам представа за какво е. Това е настройка за максималното завиване, максималната скорост, както и да е, дистанционно, RC, Judgy. Машинката е по-интересна. Тук има някакви... Това сигурно са такива за... Не съм сигурен терминологията, които захващат окачването. Резервни части, винчета, борщата, гайки. Какво е това? Това или е батерията, или е зарядното. Сигурно е зарядното, защото батерията трябва да е вътре. Отворих колата и смазах хубаво с грес диференциалите. Освен това, отворих тук, където се държат колелата. Също гресирах и ми остава да напълня с грес предните части. Те имат вече някаква, но на мен се щеше да сложи доста по-хубава и да е по-плътно вътре. И след това вече караме, монтирал съм тук единия протектор, тук ще сложим върху това още един. Отпред тук се вижда другия щит протектор, който съм сложил. Значи смазахме всички основни части, където има повече зъбни колела вътре, диференциалите, където се хващат самите колела. Монтирах етия щитове. Ето ги показах в предната част и сега остава да монтираме тия две месингови тежести, които мисля, че всяка от тях е по 100 грама и ще стоят тук. Ще станат нещо така, подобно. И предимството им е, че ще направят предницата на джипката по-тежка и така когато се катери, защото нали, пак напомним, това не е от тия бързите колички, тига 25 км в час само. Тя е катерач и за да може да не се обръща, когато се катери по висок наклон, да пада назад или настрани, тия тежести, които ще направят центъра на тежестта по-нисък и по-напред, би трябвало да спомогнат, което ще видим в последствие.
Така, след като го приземих няколко пъти на предна броня, тя се изкърти. Нали, все пак цялата джаджа тежи към 6-7 кила. Тук сега как съм я демонтирал и сега ще покажа какво е станало. Това е самата броня. Единият проблем е, че се скъса и едно кабелче. То първоначално се скъса, обаче аз натиснах гъста и направо го изкъсах, след като видях, че се е счупило. Принципно може да се запои, обаче трябва да разгуба цялата тази броня, аз вече я залепих. И ако се чуете каква е тази щуротия бяла, това е Loctite комбинирано с сода за хляб, сода бикарбонат, която моментално образува някакво супер твърдо като кристал. Опитах се да го натискам, не се чупи пак, се беше изкъртила буквално цялото, където е покрито с бяло, беше счупено и тия части бяха на две. Това е самата предна броня. Тя има светлини. Има светлини, които обаче сега няма да ги използвам. Може би ще пробвам да разглоба всичко това, за да изкарам оттам кабелчето или да запоя ново и да го свържа, но за сега е окей. Иначе самата предна броня я намерих в някакви сайтове в Англия по 13 евро, обаче не беше налична и не е ясно колко е доставката. В AliExpress към 24 евро с намалението, с купон, когато има промоция. Сега ще го мисля и естествено повече няма да го изстрелвам така във въздуха, за да не се разбива. Сега ще свържем приложението за Android с ESC контролера на RC колата, за да видим какви възможности и екстри имат там. Ще напусна светлинката. Ето я. Свързваме се, показва волтаж на ESC-то, температурата и температурата на мотора, виждате, най-долу. Тук сега има разни настройки. TX Correction най-горе вляво. Това ще бъде за колко да е максималния натиск и минималния, явно като калибрация на самото дистанционно спуска за газ. Това няма да го правим сега, вече го направих. Това е калибрация на мотора, след което Running Mode има опция да се движи напред-назад или напред-назад с спирачка. Съответно, когато натиснете назад, първо ще е спирачка в настройката, която съм избрал, преди да почне да се движи назад. PPM Throttle Matching. Това беше колко бързо, когато натисна спусъка, да се задейства мотора. Съответно, при Intermediate е по-балансирано. Няма да е моментално, ако е изключено, ще е най-бързо, обаче аз не искам толкова бързо да отреагира и да се пуска. Искам всичко да става по-бавно, за да не се чупи. След което Max Forward Force, това е максималната скорост при когато натиснете гъста на макс напред. Същото за задна скорост, съответно тук се движи по-бавно, ако го натискате назад. Drag Brake, това означава при спирачката, когато се натисне, по-скоро когато отпуснете спусъка за гъста, колко бързо мотора да почне да блокира колелата. И тук е на ниво 60%, като има и ниво на Acceleration, което също означава колко бързо ще достигне максималната спирачно ниво, което е 60% в случая. Има и интелигентно ниво, което също е включено на 4. Това е в зависимост от скоростта, с която се движи колата, колко плавно да я спре, когато се натиска спирачката и когато се спира гъста. Тоест тя няма инерция автоматично, но може да се направи да има инерция. Въпросът е, че по-скоро не искате да има инерция, за да не се налага да спирате, когато ще се блъска. По-добре е като отпуснете гъста, тя плавно да се изпре. Поне на мен така ми е по-удобно, може би някой друг ще му харесва по различен начин. Съответно, тук има максимално ниво на спиране, 70%, нали, аз не искам да струша с някаква супер рязка спирачка. Neutral Range, това означава на колко процента, когато започнем да натискаме гъста на дистанционното спусъка, той ще почне да работи, т.е. на 9, за да не е свръхчувствителен, понеже нали, като го пипвате леко, не искате да ви почне да кара колата чак толкова лесно. 9% са доста малко като цяло. Това е колко рязко да достига максималната скорост. Това също искаме да е плавно. Motor Rotation, това не го прочетах какво прави. И тук може да засича автоматично какви батерии сложи. Тази случай имам само 3S батерии, т.е. на мен няма нужда да ми автоматично може да си го сложа на 3S, но да речем, че ако ми
се появи от някъде 2 с батерия, мога да използвам и нея. И като волтаж това е вероятно да се, при колко волта на клетка да се изключва, което не знам дали не е оферта да е малко повече, но окей. Аз имам 2 батерии и рядко няма да ги изхъбявам до край. Това е за приложението, доста функционално. Тоест, за сега аз мисля си остава всичко както е.